Здравейте от Троян. Днес 19 септември в сърцето Балкана, град Троян, тържествено започва традиционния слива фестиваль. Над 1000 гости от цяла България и от чужбина събират тук, за да споделят музиката, танци и духа на празника. Останете с нас, заедно се усетим красотата, неповторимата атмосфера над Троян. На своята община. На всички на здраве за 32-то издание на Българския фестивал на сливата. И нека фестивала се лее като добра троянска. Обещавам да я пазя отговорно, да я пренеса цяла. Здравейте! Ще ви разкажа малко за стиловите ракии, които сме понесли. Това е 25 годишната ни ракия, най-известната. Бутилката не е променяна от 70-те години. Изключително красива бутилка, много добре позната ракия. Може би най-добрата българска ракия. Това е нашата слънчева ракия. Интересното при нея е, че тук възраждаме стара троянска традиция. Бъчвите стоят в средата на винпрома на открито. Зимата температурата е понякога минус 20, лятото плюс 30. Става ракия с много интензивен и приятен вкус. Аз лично много я харесвам и съм и голям фен. Дървени изделия за пита, характерни за нашия троянски район, като в момента използваме и ръчен и машинен, като в миналото се е използвало само ръчен, но вече сме усъвременили нещата. Да използваме бук като материал, главно орех, който е много красиво дърво, череша и дървените неща са, как да ви кажа, просто предпазват храната от замърсяване, не е като пластмасата, която вече казва, че навсякъде има наночастици от пластмаса. Това е екологично.
точи на пръчки цветно моранско стъкло и го обработвам в пещ с горелка. Всичко, което виждате, е мое творчество, ръчна изработка. Правя обичайно комплекти от губици, пръстен и колие. Всичко се предлага и по-отделно. И много дами обичат да си направят съчетание от различни такива елементи. И всичко, което виждате, е мое творчество, мой дизайн. Обичам тези бижута и ги правя всеки път с много желание. Ракия, Чакърдъкова Шонка, всичко е наред. Добър вечер и добре дошли.